при минус 40 градуса куче с каишка в устата внимателно върви по леда, като постепенно се приближава към Дейвис Маклелън, намиращ се в замръзнала река. За да разпредели теглото си, то ляга на гърба си върху леда и се придвижва предпазливо, страхувайки се, че ако не внимава, ще попадне в дупка в леда. Въпреки опасността, то не се колебае, вярвайки, че собственикът му ще го издърпа обратно в критичния момент. Накрая достига до Дейвис Маклелън и поставя въжето около врата му, успешно изпълнявайки спасителната си мисия. Малко след това се връща на брега и под командата на своя собственик Джери Шепърд повежда останалите 8 кучета в координирани усилия, за да спасят Дейвис Маклелън от ледените води на реката. Радостта обаче беше краткотрайна, защото приближаваше снежна буря. Ако не тръгнат веднага, всички ще замръзнат до смърт. Джери Шепърд веднага се погрижи Дейвис Маклелън да бъде затоплен и след това заповяда на 8-те кучета да бягат за живота си. В тези мразовити условия кучетата бяха единствените, на които можеше да се разчита за бързо придвижване. За щастие, те работеха заедно безупречно. Мая, като водач, се втурна към лагера срещу най-силния студен вятър. Снежната буря обезкуражи Джери Шепърд, който беше поверил живота си на тези верни кучета. Въпреки това, Мая остана вярна на думата си и поведе приятелите си в бърз бяг през ледената пустош. Накрая те успяха да върнат ранения Дейвис Маклелън в лагера. Джери Шепърд погледна Мая с благодарност, докато тя изпълни поредната трудна задача. Докато бурята в базата се усилваше, се наложи да направят спешна евакуация. Поради ограничената вместимост на хеликоптера, те можеха да оставят 8 кучета и планираха да се върнат за тях. Когато бурята утихне, преди да заминат, завързаха кучетата, за да не се отдалечат. Джери Шепърд увери Мая, че ще се върне след 2-3 дни, за да ги вземе. След това с неохота се качиха на самолета. Докато самолетът бавно излиташе, кучетата сякаш осъзнаха, че са изоставени. Те продължаваха да лаят в далечината, надявайки се техният собственик да ги вземе. За съжаление, самолетът прелетя над главите им, изоставяйки ги напълно. 8-те кучета чакаха търпеливо, уверени, че техният собственик скоро ще се върне, без да осъзнават, че чакат цели 6 месеца. Когато Джери Шепърд се събуди в болницата, бяха минали 3 дни. След като разбра, че кучетата му не са били върнати, той веднага се обърна към своята женска приятелка, за да разбере какво се е случило. Тогава научи, че цялата експедиция е отменила спасителната операция поради тежката снежна буря, която удари базата. Те нямаше да могат да се върнат преди следващата пролет. Обезкуражен, Джери Шепърд отиде в командния център, надявайки се офицерите да изпратят самолет, за да го върнат обратно. Само за няколко часа можеше да прибере всички свои кучета. Но подчинените съобщиха на офицерите, че двигателят на самолета е замръзнал и че след 2 дни се очаква още по-голяма буря. Към този момент цяла Антарктида ще бъде в мразовита зима, а кучетата няма да оцелеят в бурята. В същия момент 8-те изоставени кучета все още бяха близо до базата, гладуващи и премръзнали в снежната буря вече 4 дни. Силните ветрове бяха отнесли флаговете на базата, което правеше кучетата все по-неспокойни. Силният Макс успя да се освободи от веригите си и да намери флага на своя господар. Като видяха това, останалите кучета също започнаха да се борят да се освободят. Само старият Джак остана вързан на място поради липса на сили. Кучетата продължаваха да лаят и да тичат, без да знаят какво да правят по-нататък. Всичко, което можеха да направят, беше да чакат глупаво на същото място, страхувайки се, че техният господар може да се върне и да не ги намери. Така останаха в очакване цели 15 дни. Един ден внезапно прелетя птица. Кучетата, които бяха гладни от дни, намериха нова мотивация. За да утолят глада си, всички се втурнаха яростно да гонят птицата. Само старият Джак остана затънал в снега. Като водач, Мая решително остана, за да помогне и се опита да прегризе веригата на Джак, но той отказа помощта. Вместо това, тя внимателно го погали по главата, окуражавайки го да бъде силен. Чувствайки се прекалено стар, за да продължава да пречи на останалите, Джак реши да остане тихо в снега, чакайки господаря си да се върне. В отчаянието си Мая нежно близна главата на Джак, а после уважи неговото решение и го остави сам.
Така Джак стана първият от 8-те кучета, който се пожертва. Междувременно останалите кучета отчаяно гониха птицата. В момент на импулс Макс залая към птицата, изплашвайки я и карайки я да избяга. Като видя това, Мая започна да разпределя задачите на кучетата. Няколко от тях се прокраднаха отзад, докато Мая умишлено се приближи отпред и даде сигнал за атака. С синхронизираните си действия, кучетата успяха да заловят птицата. Въпреки острия си глад, никой от тях не яде веднага. Вместо това, те оставиха храната пред Мая, очаквайки тя да я разпредели. По този начин те успяваха да оцелеят ден след ден. 50 дни минаха в очакване. Една нощ, легнали на снега, те спокойно се наслаждаваха на красивото сияние на полярното небе. Но неспокойният Макс, изпълнен с вълнение, настоя да излезе да гони сиянието. Останалите кучета се повлияха и го последваха, без да подозират, че трагедия е на път да се случи. Труман се подхлъзна и падна в пропаст. Като видяха това, другите кучета се втурнаха да проверят, но Труман беше сериозно наранен и не можеше да се движи. Те се сгушиха около него, за да го стоплят, надявайки се той да издържи студената зимна нощ. На следващия ден, когато се събудиха, за да оценят ситуацията, откриха, че Труман вече е замръзнал до смърт в снега. Като лидер, Мая изпита огромна тъга, но знаеше, че трябва да води групата напред, за да намерят нов път. Останалите кучета бяха изчезнали и само Макс беше останал. В този момент Макс се изпълни с безкрайно съжаление. Ако не беше повел гонитбата за сиянието, Труман нямаше да замръзне до смърт. Макс искаше да изчака още малко, надявайки се на чудо, но за съжаление Труман така и не се събуди. Обзет от огромна мъка, Макс нямаше друг избор, освен да напусне. Именно тогава осъзна, че е загубил следите на своите спътници, а бурята беше замъглила зрението му. Макс можеше само да се върне сам до базата, но вратите на базата бяха заключени и всичко, което можеше да направи, беше да седи тихо и да се надява, че неговият стопанин ще се появи по чудо. 4 месеца минаха неусетно, а Макс все още не беше видял стопанина си и не беше намерил изгубените си спътници. Точно когато беше гладен и отчаян, Макс най-накрая забеляза заседнал кит пред него. Пренебрегвайки всяка опасност, той се втурна напред, гладен от 3 дни, мислейки, че може да се нахрани. За негова изненада, изведнъж изскочи тюлен, което накара Макс да отстъпи назад. При вида на огромния тюлен, Макс трябваше да се отдръпне въгъла и да обмисли стратегия. Точно когато беше в задънена улица, неговите спътници, които бяха разделени от него 5 месеца, най-накрая пристигнаха. С един поглед, Макс и лидерът Мая се споразумяха за план. Макс трябваше да се приближи отстрани и умишлено да лае, за да привлече вниманието на тюлена. След като откъснаха парче месо, Макс побягна. Невъзможно да приеме да споделя храната си, тюленът бързо се хвърли в реката в преследване. Виждайки, че тюленът го преследва упорито, беше ясно, че няма лесно да го остави. Мая и останалите спътници се възползваха от възможността и се насладиха на обилна храна. След известно преследване, тюленът осъзна, че е бил измамен. Бързо се върна, захапа задния крак на Мая и я завлече. Макс видя това и пробяга 100 метра, отчаяно захапвайки гърба на тюлена, докато другите кучета се възползваха от възможността да нападнат. Тюленът беше силен, но кучетата бяха повече и накрая той избяга обратно в ледника. Кучетата най-накрая си осигуриха храната, но задният крак на Мая беше ранен. Мая не можеше да стои на крака, а дори и лека рана можеше да доведе до смърт. Мая разбираше, че времето й изтича. Въпреки това, като лидер, тя трябваше да остане силна. Въпреки контузията си, тя продължи да води спътниците си към оцеляване. Те издържаха още 1 месец. Един ден Мая вече не можеше да издържа на болката и се строполи на земята. Вместо да я изоставят, нейните спътници останаха до нея и мълчаливо чакаха. От друга страна, откакто Джери Шепард изостави кучетата, той беше неспокоен, постоянно опитвайки да намери начин да достигне до Антарктида. Кучетата не знаят, че техният стопанин Джери също губи надежда от другата страна на света. Джери започва да отдава каяци под наем на деца, докато в същото време обвинява себе си, че не може да направи нищо и се разочарова от себе си. Един ден бившата му приятелка Кейти, която също беше част от екипа на базата в Антарктида, го посещава с един голден ретривър. Обаче Джери е отвратен от всички,
които постоянно му казват да забрави за миналото и за кучетата си. Неспособен да се освободи от тежестта на отговорността, Джери посещава човека, който му е продал в прегатния кучешки екип и му се извинява за загубата. Но човекът му казва да не се отказва толкова лесно, защото трябва да види как кучетата са се борили за него, а сега той трябва да се бори за тях. Думите на мъжа оставят значителен отпечатък върху Джери. Той веднага се връща в моторния си дом и започва да се стяга, за да се върне в Антарктида за своите обичани кучета съвсем сам. Преди да замине, той присъства на научната наградна церемония на Дейвид, за да се сбогува. След това пътува чак до Нова Зеландия, надявайки се да наеме лодка, с която да стигне до Антарктида. Но идеята му е осмяна и отхвърлена, защото собствениците на кораби го смятат за луд. Още веднъж Джери е поставен в задънена улица без изход. Докато размишлява за ситуацията, Джери е изненадан да намери Кейти в същия бар. За негово очудване, там се появяват и Дейвид и един от предишните му колеги. Оказва се, че те са решили да се присъединят към Джери за спасителната мисия. Дейвид най-накрая кандидатства за финансиране за пътуване до Антарктида, след като вижда рисунката на сина си, изобразяваща кучетата като герои, които спасяват живота на баща му. Групата не губи време и се отправя към Антарктида, но скоро се сблъскват с друго препятствие. Ледът е твърде дебел и корабът им не може да продължи, въпреки че предишната им база е само на няколко мили. В състояние на спешност те летят до близката италианска полева база и взимат ламборджини сред снегомобилите. По това време кучетата са сами вече 175 дни. Целият впрегатен екип в крайна сметка рухва и вече не изпитва надежда. Всички се стоварват в снега, издържайки последните си дихания и мълчаливо чакайки своята обречена съдба. След няколко дни пътуване, Джери и групата му най-накрая пристигат в предишната им полева база, само за да открият, че всички кучета са изчезнали. Той разкопава кучешките вериги, заровени дълбоко в снега, и вижда безжизненото тяло на стария Джак за огромно негово разочарование. Джери отделя малко време да скърби за своите покойни кучета, но тогава открива, че останалите кучета са избягали. Точно тогава групата чува лаене отдалеч. Това е Макс, заедно с останалите кучета. Те всъщност са оцелели. Джери и неговият впрегатен кучешки екип се втурват един към друг за сърцераздирателно събиране. В крайна сметка, Джери изненадващо открива, че Майя все още е жива с помощта на Макс. Той обгръща любимото си куче в ръцете си и заедно те ще се върнат у дома след 180 дни на дълго и привидно безнадежно пътуване.